там 3-4 часа, ти не можеш да минеш. Вече страшна работа. По тъмната част е някакъв факт. Страшна работа. Особено събота, неделя. Чудо го е. Ние говорим само за серни газове, а тя изхвърля много други газове на тази централа. Не само тя. Всичките тези изхвърлят много други. Ние говорим само за серните газове. А тя изхвърля много други газове, които не стъпват. Една сероочистваща инсталация, поне очиства серните газове. Ама тя в момента е морално устаряла като техника цялата централа. Тя е морално устаряла. Не говорим за технически. Тя е морално устаряла. Тия турбинки, дето работят 3-4 турбинки, нито създават някакъв... Не знам дали създават 1% от тока, който се произвежда в България. Ами аз смятам, че има решения, ако има инвестиции в... примерно да се направят нови турбини, да се направи сероочистваща инсталация. Мисля, че това е решението, за да работи тази централа. Това се получава при разпалване на котел. Разпалва се с мазут. Това се получава. Докато влезе в паралел, гори мазут и въглища. Това е котела. Това всеки ден ли се случва? Това при всяко разпалване се получава това нещо. При всяко разпалване. Хората, които работят там, най-вероятно също чистят пряко всяка сутрин от дровете си, от колите си, от прозорците. Но може би по задължение са там, че те не са по трудно, те са по задължение със сигурност. И чистиш го час, кума, два часа, абсолютно също става. Ей такова. Сипи го. Ама не сега да снимате. Снимате като го пусат. Е, министър-председател бивши. Направо мамата му разтакова. А сега ще арестувам някои други. Ама това не било демократично. Бе, майната му ли сме на власт, бе? Демократично и демократично, ще ни скараме акъла. Какво става след това? Как продължаваме ние промяната? Ами лъжим. Лъжим, че ще построим 5 моста на Дунава. Лъжим, че ще построим 3 тунела под Стара планина. Къде са тунелите? Къде са мостовите? Къде са магистралите? Не знам, аз не съм видял тунел, мост, магистрала. Не съм видял ремонт по пътища, но тези хора се надпреварваха да лъжат. Преди няколко години, преди доста години, бях убеден, че от Александър Томов по-голям лъжец в България няма. Тъй наречения, вие си го знаете. Но се оказа, че бившият ни министър-председател лъже повече от него. И то лъже много, лъже безочливо. И неговата иска Лена Бориславова, с цялата си наглост, може би простотия, защото да каже, че целият народ се е радвал, защото е бил арестуван Бойко Борисов. Е, как може такова нещо? Може да си го мислиш, но като политик не можеш да го кажеш, просто е глупо. Глупо е да го кажеш това нещо. Ама те много глупости наруиха. Сега какво предстоят избори? Дайте ще противопоставим българите, ще ги скараме. Ами, примерно, ще арестуваме по 10-20 човека от турско малцинство и от циганите. Ще кажем, че те купуват гласове. Ами, ДПС е много лесна дъвка. И е дъвка вече 30 години. Но не виждам тези дали се държат по-добре от ДПС или по-зле. Те чертаят червени линии. Къде са тези червени линии? Между другото, много от тях, които казват червени линии, знаят къде произлизат. Това е от днешен Крим. Като английските войници се разпръснали, защото са много малка част и малко хора, но натупват руснаците тогава, въпреки че са били маничко. Оттам идва тънката червена нишка, а ни правим дебели червени линии. Просто трябва да видим какво
както правят политиците и на кого да вярваме. Сега, какъв ден е днес? Днес е 13-ти вторник. Ами тези, които организират тези неща, малко да помислят. Хората четат нумерологии, четат неща други, кога е подходящо, кога не е подходящо. Нещо се излагате така, бе, хора? Не може за целия испаноязичен свят вторник, 13-ти е много лош ден, като нашия петък 13-ти. За съседите от Гърция също. Защо го правите? Помислете малко. Ама то, за да се мисли, се иска четене на книжки, дипели, а не само завършване на Харвард. Просто трябва да се чете. И последно да ви кажа. Две думи от Бил Клинтън. Икономиката глупака. И сега колегите сигурно знаят, че хората от среща, аз много ги уважавам, защото наистина те искат чист въздух, но са стимулирани ли? Колко? 50, 100, 150? Ами ние за 150 лева работим 2 дена. 2 дена работим за тези 150 лева, а вас вас стимулират. Кой ги, откъде взимат тези пари? Ами от нас, от тези, които работят. Те няма паднат от небето. Дайте ги от тези прицели на мене. И просто искам да не се караме, да не се джавкаме, да не правим провокации. А тези маски там, работи много ми напомнят на картината с черепите в ранния комунизъм. До нищо добро не доведи картината с черепите, картата с черепите на България. Не е хубаво, грозно е. Също като ковчезите, които разнасяхте. Ковчезите, които разнесахте преди 2 години, бяха същото. Не може българин да иска на българин лошо. Така че, нека да сме заедно, нека да не сме карани, нека не е хубаво. Не е хубаво да си караме, хора. Ние сме българи, ние трябва да вървим заедно. Това е. Благодаря ви. Искате да кажете. Елате. Не искате да се караме, разберете го този нещо. Вие сте българи. Елате, който иска, няма да се пием. Елате, кажете какво мислите. Право. Е, вашите шефове по този начин говорят. С лозунги и с клишета. Говорете с клишета. Чи откъде си, бе? Какви началници имаме? Никъде началници нямаме тук, бе. Тук е обществеността на град Гълъбово, които на тровите. Тровите и децата ни! И децата ни тровите! Вие сте не заплатени, кучета! Не сте заплатени! Не му се вързвайте. Глупаво е, не му се вързвайте. Ти ли си умния, бе? Какво викате, бе? Тук гълъбовци няма да викат. Вие сте всичките приходанчи тука. Вие на тровите ли си? И не получавате и заплати, бе. И заплати не получавате. Нима ли срам, бе? Нима ли срам? Семи на образованието не дума нищо, е мой човек. Браво. Просто нима право. Браво. Сигурно и на другата работа. Искаме си и въздух! И защо да няма кусък! Да. Това са най-чисти истински коментари, дед мяла излъжа. Не знам. Това да го махна всички маски.